Всички ученици от 12-ти Б клас на средно училище Христо Продано бяха облечени в автентични народни носии, характерни за Карловския край. Гайдари и изпълнители от Смолен огласиха двора на училището. Всичко за изненадата към любимия учител е добре премислено и организирано от целия 12-ти Б клас на Карловското училище. Класната е извикана пред училището спонтанно и неочаквано и тя, разбира се, се просълзява от изпълнението на родопската певица. И още накрая двама от учениците носят на специално изработена люлка с съученичка, която държи домашна погача с предложението тяхната класна да бъде гост на бала им. Госпожо Тина Рангелова, ще дойдете ли с нас на бал? Да, на вашата покана. Това е първия ми такъв неповторим клас, който винаги ме е вълнувал и ми е правил предимно хубави изненади. Решихме да е по този красив български начин с послание да съхраним българското в младите. На пръстена е написан нашия випуск и искахме да остане като спомен. Да продължаваме да се виждаме след като завършим с нея. Искахме да е нещо традиционно, съхраняващо културата и бита ни. И решихме, че ще е добре да го направим на български празник, а именно на 1 март. Преподавателят Тина Рангелова посочи, че класът е много емоционален и уважаващ учителите. По думите и клас, за който всеки един преподавател би мечтал. Деца, които винаги те подкрепят в труден момент, вдъхновяват те, вдъхват ти надежда и вяра, че нищо не е загубено. Те знаят, че аз неведнъж съм се държала и по-остро с тях, защото целта ми е да ги науча на нещо, но явно съм ги научила на най-важните неща, на ценностите, които трябва да спазват, да бъдат добри, да бъдат толерантни един към друг, да уважават човека пред себе си. Освен, че даде пример за отношение към всичко българско, 12-ти Б клас показа на своите съученици и преподаватели в училището, които станаха съпричастни с изненадата, как трябва да обичат и да бъдат благодарни на техните преподаватели. Живота е труден и че винаги трябва да се стараем колкото можем да успеем. Не аз промених тях, а те промениха мен към по-добро. Изненадата завърши с хубаво хоро.